Здравейте, приятели! Днес ще разгледаме един термин в светлината на нашето изследване по автогенна тренировка. Терминът е психонавтика. Вероятно сте чували за други подобни термини, като космонавтика, акванавтика. Да направим аналогията. Космонавтика. Всъщност това е потапяне в дълбините на звездният океан, на небесната шир. Акванавтика, това е потапяне в дълбините на морските недра. И по същия начин, по аналогия, психонавтика е потапяне в дълбините на човешката психика. И в случая, тъй като го свързваме с автогенната тренировка, потапяне в дълбините на собствената психика. Това се прави с цел изследване по същия начин, както космонавтиката изследва дълбините на космоса, акванавтиката изследва дълбините на океана, аналогично психонавтиката изследва дълбините на психиката. Веднага едно предупреждение. Изследването и на космоса, изследването и на водните дълбини е също толкова опасно, колкото и изследването на собствената психика. Може, разбира се, и аналогията да се направи в обратния порядък, че изследването на психиката, психонавтиката е не по-малко опасно от космонавтиката и акванавтиката, тъй като това е едно дълбоко потапяне в една област, малко позната, малко изследвана, в която човек те първа навлиза и ще навлиза все повече и повече. И както в космическото пространство изследователят може да се сблъска с хиляди и милиони астероиди, както и следващия морските дълбини може да се сблъска с стотици хиляди рифтове. По същия начин и следващият психиката може да се сблъска с безкрайно много препятствия, някои от които изключително опасни. В някои случаи дори и фатални. Както има, е имало, има и ще има нещастни случаи при изследването на космоса, както е имало, има и ще има нещастни случаи в изследването на дълбините на океана, по същия начин е имало, има и ще има нещастни случаи в изследване на дълбините на психиката. Това така като едно задължително предупреждение. По същество, в автогенната тренировка има един много важен термин, свързан с темата — автогенно потапяне. Автогенно потапяне означава точно потапяме
дълбоко надлизане, пак да се повторя в дълбините на човешката психика. И не само на човешката психика, а на подчовешката и свръхчовешката, а в някои случаи на животинската такава, тъй като до известна степен човешката психика е свързана в един или друг смисъл, малко или повече и с животинското, ако гледаме на човека като някакъв, грубо казано, съвсем така образно, животински вид. И когато се впускаме все по-надълбоко и по-надълбоко в изследване на собствената психика, трябва да имаме предвид, че в един момент може да се срещнем и с тази своя ниша животинска същност и тя да изплува на повърхността, което е един и от най-вредните и в някои случаи фатални последствия от неправилното практикуване на автогенна тренировка и на заниманията с психонавтика. Самият термин психонавтика е въведен от един немски автор, Ернст Юнгер. Автогенната тренировка и терминът и системата са въведени от един немски учен, Йохан Шулц. Някак си виждате, че и психонавтиката и автогенната тренировка имат своя корен в една немска, така да се каже, интелектуалност, духовност, научна парадигма. И не случайно и е много значително, че и Ернст Юнгер и Шулц работят и създават тези свои термини, тези свои теории, психонавтика, автогенна тренировка, някъде 30-те години на миналия век, точно в навечерието на идване на власт национал-социализма в Германия. Този факт е много значителен, тъй като дава някаква така много интересна перспектива към психическата или психопатологическата атмосфера в Германия по това време, която дава и тази основа, база, психологическа база, върху която възниква немският национал-социализъм като едно от, да кажем така в широк смисъл, един от вариантите на фашизма. Темата и в този си аспект, философски, социален, е много дълбока. Интересното, че Хенрих Шулц създава тази своя система с една съвсем строго практическа цел, приложение в военното обучение, в психологическата подготовка в армията. Тази тема малко се говори. Общо взето, когато се описва историята и същността на автогенната тренировка, доста така деликатно и политкоректно се
пропуска факта, че автогенната тренировка на шут, това е всъщност основата на психологическата подготовка в немската армия 30-те и 40-те години. Тоест, периода на установяване на национал-социализма в Германия, периода преди Втората световна война и също по време на войната, Шулц написва и издава 32-а година 5 много големи дебели тома посветени на автогенната тренировка и допълнително една шеста, съвсем малка брошурка, много тънка, буквално няколко десетки страници, която е наръчникът по обучение за по обучение в автогенна тренировка в немската армия. В тази брошурка никъде не е изрично отбелязано, че тя е предназначена за психологическата подготовка в армията по това време Вермахта, но също и в Луфтваффе, военновъздушните сили, в Кригсмарине. Това е военноморския флот на Германия, но тази брошурка се разпространява и се изучава именно споменатите армейски структури и тя съставлява основата от психологическата, на психологическата подготовка на Вермахта, на военно-морския флот и на военно-въздушните сили на нацистска Германия. Пак да се върнем към теми на психонавтика, потапяне в дълбините на психиката, той много пряко кореспондира с автогенната тренировка, защото именно същността на автогенната тренировка е това дълбочинно потапяне, автогенно потапяне, психонавтично потапяне в дълбините на психиката с цел определена вътрешна настройка и с вече съвсем тясно практическа утилитарна цел психологическа подготовка на война във всякакъв смисъл, един универсален боец, който трябва да притежава и съответните високи бойни качества, вкоренени дълбоко в неговата психика. И пак да се върнем на това, за което стана дума преди малко. В известен си смисъл, изваждане на това първично, инстинктивно, животинско начало, скрито дълбоко в човешката психика на повърхността. Това е една основна цел в психологическата подготовка във всяка армия по света, по всяко едно време, във всяка една епоха и в миналото, и в настоящето, и в бъдещето, войнат да може да се потопи съзнателно или спонтанно в това състояние, както едно диво животно, когато преследва своята плячка, когато атакува или се защитава
от други животни, други хищници, може да се каже. Именно този хищнически животински инстинкт е изключително необходим, дори може да се каже жизнено необходим за оцеляване на един воин. Пак да кажа, във всяко време и всяка една епоха. Поначало трябва да се има предвид и в малко по-широк контекст, че повечето, ако не почти всички системи на психическа саморегулация, на медитация, на концентрация, те са възникнали в недрата, в рамките, в дълбините на воински системи, воински общества. Поначало ние ги свързваме с различните религии. Примерно, ние свързваме медитацията, концентрацията с източни религии, източни практики, философии, като будизма, даоизма, конфуцианството. Не трябва да се забравя, че будизмът е дълбоко вътрешно свързан с бойните изкуства, чрез ушо и бойното изкуство възникнало в манастира Чаолин. По същия начин в недрата на даоските религиозни системи, религиозни практики са възникнали и съответните психофизически такива, свързани с даоските бойни изкуства, така наречени вътрешни стилове. Интересното, че точно във вътрешните стилове тази медитация, психологическа подготовка, психорегулация, енергийна регулация и, разбира се, автогенна тренировка, психонавтика в някакъв смисъл, е намерила много сериозно развитие и приложение. Даоските стилове бойни изкуства, така наречените вътрешни стилове, те са неразделно вътрешно свързани с точно тази система за психоенергетика, автогенно потапяне, какъвто и термин да използваме в този смисъл. Будистските бойни изкуства и на първо място Шаолин Чан по абсолютно същия начин е дълбоко свързан с такива вътрешни медитативни практики, които освен всичко друго имат и своята много дълбока психологическа основа. Не случайно Карл Густав Юнг в своите изследвания, езотерични изследвания, завуалирани под формата на психологически трудове, също се докосва и не само се докосва, но влиза в дълбочина в тази тематика. Темата е много сериозна, много дълбока, много широка, много разностранна. В това видео даваме една съвсем така, може да се каже, чисто външна, сравнително повърхностна характеристика, описание на нещата, тъй като поначало доста се пише, се говори за отделните компоненти,
за които става дума на психологическата подготовка. Има безброй много писания и изследвания върху концентрацията, медитацията, зен, дихателните практики, енергийните практики, нейгун, цигун, и да не говорим вече автогенната тренировка и многобройните нейни разновидности, но много рядко се правят паралели между тях, много рядко се търси вътрешната връзка. Тази вътрешна връзка не само съществува, тя е и неразривна и много дълбока. Когато човек изследва сериозно някаква подобна тема, той трябва да се старае да влезе колкото се може по-надълбоко в същността на нещата, в същността на темата. Самото техническо описание на това какво представлява автогенната тренировка като форма на психонавтика, моя скромност го е дал в няколко различни видеа, качени в моят канал в YouTube. Който се интересува, може да ги види. Тези видеа са доста различни, бих казал, двете от тях са доста екзотични. Има няколко видеа, които описват какво представлява автогенната тренировка, но има още и 2-3 видеа, посветени на вампиризма като психоенергийна практика. Между другото, само в скоба, вампиризмът има съвсем пряко отношение към психоенергетиката от една страна и към психонавтиката от друга страна, тъй като за да се отключи енергията, за да се отключи този много дълбок източник на енергия, който се намира в човешката структура, в това число и в човешката психика, трябва да се технически да се постигне това, което се нарича автогенно потапяне. Тоест, психонавта, това е практикуващия психонавтика, този, който се гмурка дълбоко в дълбините на собствената си психика, трябва да слезе в много ниски, дълбоки пластове, да премине през много и сериозни препятствия и, което е още по-важно, да изплува на повърхността жив и здрав и, искам да подчертая, в здрав разум. Винаги при заниманията, при практикуването на подобни системи, независимо дали това е зен, трансцендентална медитация, цигун, нейгун или каквато и да е друга психоенергийна практика, основното е запазването на здравия разум, на хармонията между физика и психика и в никакъв случай да не се позволява да бъде разкъсано, така образно казано, съзнанието на отделни фрагменти, да се получи психическа дисоциация, т.е. разобщаване между различните психични блокове, които
образуват психиката на човека. Сега използвам този по-популярен език, за да опишем едни много дълбоки процеси, които науката изследва със съответния понятиен апарат. Става въпрос за психологическата наука, естествено. И тук е много важен акцент. Психологията, психиката и енергетиката са дълбоко свързани. Тоест, когато човек се занимава с енергийни упражнения, той по един или друг начин влиза в едни психически дълбочини, колкото повече задълбава в тази вътрешна работа. Психологическата подготовка и в частност медитацията е много комплексен предмет, много комплексна тема и далеч не се изчерпва с тези популярни от жълтите медии съвети как човек да успокои психиката си, да следи вдишване и издишване, да визуализира някакви вътрешни картини, някаква вътрешна визия да изгражда. Там трябва да се има предвид това, което Юнг, пак ще повторя, най-добре разкрива в съвременната психология, а именно нейното метафизична същност. Истината е, че именно метафизичната същност на юнгианската психология е като че ли нейното най-високо достоинство. Доктор Шулц, Йохан Шулц, който е в някакъв смисъл колега на Юнг, психолог, психиатър, подхваща нещата от другата страна. Ако в широк смисъл Юнг дава теорията, Шулц дава практиката. Тъй като стара истина е, че практика и теория трябва да вървят ръка за ръка, много е важно да се усвои както практиката на автогенната тренировка, която дава Йохан Шулц, така и теорията на този вид психична дейност, висша психична дейност, в някои случаи ниша психична дейност, бих казал така с някаква ирония, която дава Карл Густав Юнг. Ако се обърнем на изток, може да кажем нещо подобно и за източните системи за психична саморегулация. При тях също има подводни камъни, подводни рифове, които практикуващия трябва да избягва. Това се отнася за вътрешната работа, не гун, за енергийната работа, цигун, работата с ци, и за създаването, практикуването на нейдан, вътрешния елексир, и лайдан, външният елексир. И виждате, че често
когато се говори за тези проблеми, се използва термин психофизически. Това дава тяхната двояка същност. От една страна имаме психика, от друга страна имаме физика. И психиката, и физиката трябва да бъдат абсолютна хармония една с друга. Всъщност, това е ключовият момент да запазваме на здрав разум при подобни занимания, подобни практики. Здрав дух в здраво тяло, т.е. чисто физическата структура, физическото тяло, ако щете на човека, така грубо казано, трябва да бъде достатъчно добре подготвено да понесе тези дълбоки, тези високи натоварвания, които възникват при изследване на психиката. По същия начин, както летецът, космонавтът трябва да притежава желязно здраве, когато се впуска в изследване на космическите дълбини, по същия начин, по който един водолаз, кморкач, трябва да има желязно здраве, когато се впуска в изследване на морските, на океанските дълбини, по същия начин един изследовател на психиката трябва да има желязно здраве, когато се впуска в изследване на психическите дълбини. Това е така основната постановка и може би квинтесенцията на това видео. Разбира се, както всеки път, мнения, въпроси са добре дошли. Това беше за всички онези, които искат да бъдат по-добра версия на самите себе си. За всички онези, които искат да разберат по-добре външният и вътрешния свят, в който живеем. Бъдете здрави!